Имало един ден 3 големи дървета и те са живеели като едно голямо семейство. И дори те по свой начин са мечтали. Първото дърво толкова е обичало малките бебета, че се е мечтал да направят от нейното дърво бебешка люлка. А второто дърво се е мечтал от нейното дърво да направят голям кораб, с който да пътува край целия свят. А третото дърво не е искало да бъде отсечено, а е искало да расте повече и повече и всеки пътник, който минава, да си почива под нейната сянка и да се спомнят за любовта и милостта на Бога. Един ден в гората са дошли 3 дървари. Те отсекли първото дърво и го отнесли, но не са направили от него бебешка люлка. Не, оставете ми, това не е бебешка люлка, е ясла. Не тъгувай, защото ти си щастливо дърво, защото в една обикновена нощ в теб ще положат син, който ще бъде спасител на света, както се роди в един обор и ти ще бъдеш неговата люлка. Радвай се! Минали около 30 години и двете дървета продължавали да растат и да мечтаят. Един ден в гората пак са дошли дърварите. Те отсекли второто дърво и го отнесли. От него не направили голям кораб, а малка рибарска лодка. Не, оставете. Не, оставете. Оставете ми. Не тъгувай, ти си щастливо дърво. Знаеш ли кой ще пътува с тебе? Спасителят на света и неговите ученици. Качен в теб Исус Христос ще разказва истории и ще учи хората как да живеят според Божието Слово. След известно време дойдоха отново дърварите. Те отсекли третото дърво. О, как се опътвало то! То наляво, то надясно. Не, оставете ме, какво правите, не искам. Третото дърво е било много тъжно. Той искаше да покаже милостта на Бога и любовта му, а сега разбойниците ще проповядват на него. Не тъгувай, ти си най-прекрасното дърво край всички дървета и наистина ще показваш милостта и любовта на Бога, защото в един тъжен ден ще бъде раснат Божият син, без да е извършил един грях. Той ще пострада и умре за греховете на всички хора, за да може всеки, който повярва в него, да има вечен живот. Наистина възкресе!